Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути в понеделник. 19 февруари от вчера текат възпоменателните церемонии за апостола, неговата трагична кончина, Васил Левски, неговата памет. Днес продължават в цяла България, има възпоменателни церемонии. 151 години от обесването на Васил Левски се навършват. Кулминацията е тази вечер пред паметника на апостола в София. Там е и Цанка Николова сега. Цани, текат ли приготовления вече? Чек раз два, три, проба. Едно, две. Здравейте, приготовленията вече започнаха. Днес отбелязваме 151 години от гибелта на апостола. 151 години безсмъртие. 151 години преклонение пред личността на Васил Иванов Кунчев. Вече втори ден тук пред паметника се стичат млади, стари, деца, групи организирани от училище. Всеки дошъл, за да се поклони, да сведе глава, да помълчи за минута и да изрази своята почет към героизма, към подвига, към делото и личността на Васил Иванов Кунчев. Тук днес имаше дълги опашки през вчерашния ден и не само тук, в цялата страна, пред всички паметници на Васил Иванов Кунчев. Всеки от тях изчакваше търпеливо, за да поднесе своето цвете в знак на благодарност. Днес тук на паметника дойдоха и привърженици, отбора на Левски и ръководството на футболния клуб. Но какво доведе хората днес тук на паметника и техните емоции, предлагам да видим сега. Това е най-великия българин, защото той ни е помогнал да се освободиме, направил е комитет и ни е помогнал много. Това е един от най-светите хора, които ни напомнят, че можем да бъдем по-добри. Защо е важно да го помним? Защото ни е защитавал от турците. Заради отбелязването на годишнината тук около паметника на Васил Левски е въведена и специална организация. Гражданите, които искат да присъстват на живо тук на церемонията, могат да го направят през три контролно-пропускателни пункта, като ще бъдат проверени и за носене на опасни предмети. Кулминацията на възпоменателните церемонии е тази вечер в 18 часа, като Българската национална телевизия ще излъчи церемонията на живо. Цани, благодаря ти, Цанка Семерджиева от сърцето на София, паметника на Цанка Николова, разбира се, Цанка Семерджиева, колежката от Хасково. Ето какво ще видите при нас. Изкуп за строеж на нова сграда във Варна застрашава близките къщи, една от които е паметник на културата. Тежкоатлетическият спортен клуб Русе посрещна своите герои, шампиони и медалисти от Европейското първенство по вдигане на тежести. Защо експерти ще настояват пред управляващите за нови законови промени при издаването на разрешителни за оръжие? Нашите екипи днес са в София, Сандански, село Маринка, Варна, Русе, Благоевград, Пловдив, Велико Търново, село Къкрина. Наживо предават Ксения Ангелова, Еляна Цанова, Нивелина Няголова, Мария Павлова и Зорница Илиева. Първо сега към Ксения, Еляна и Нивелина. Здравейте! Ксения! Здравей, Мариана! Днес се включваме с една добра новина. Спешният център в Сандански вече има нова високопроходима линейка. По какъв начин тя ще облегчи работата на екипите, проверяваме. Еляна, към теб, здравей! Здравей, Мариана. Започва ремонт на здравните служби в няколко села в община Бургас. От какъв ремонт се нуждаете? Разказваме и показваме след малко. И към теб, Нивелина, здравей. Нивелина Няголова, която ни напомня, че наближава 1 март. Малко конче, вероятно усукано от нея, държи в ръцете си. Нивелина. Здравей, Мариана, така е, от Варна днес прави мартинички с кауза. Кой стои за тази благотворителна инициатива и за кого е тя, ще ви разкажем след малко. Благодаря ви, започваме. За
започваме с тема, която следим и проблем, за който ни сигнализирахте вие. След наши репортажи филиалът за спешна медицинска помощ в Сандански вече разполага с нова високопроходима линейка, от която се нуждаеше спешно. Оборудвана ли е всичко необходимо и за какви условия подходяща тя, сега ще разберем от Аксения Ангелова наживо. Аксения. Сандански всъщност е един от градовете, които получиха нови високопроходими линейки за нуждите на центровете за спешна медицинска помощ. Автомобилите, припомняме, че са закупени по проект подкрепа за развитие на системата за спешна медицинска помощ, а целта е да се осигурят линейки до всички туристически центрове и планински райони. По какъв начин новият автомобил ще помогне в работата на спешните екипи, нека да видим в репортажа. Доскоро спешният център в Сандански разполагаше с една високопроходима линейка, но само на документи, защото години наред тя е в ремонт. Парамедиците се надяват новият автомобил да повиши качеството на здравеопазване в района. Такава линейка беше необходима доста отдавна, защото района ни е много голям. Апаратурата наистина е отговаря на европейските стандарти. Много по-лесна е за работа, защото самите столове, които са отзад във фургона, са подвижни, могат да се въртат. Самата носилка е така направена, че цялата шина може да минаваш и от двете страни. Дори шкафовете, които са за медикаменти, които ползваме, вече е помислено така, че при отваряне имаш поглед върху всичко, каквото е в шкафа. Първото и най-важното е няма да ходим постоянно по ремонти и да се притесняваме дали ще стигнем там, където сме тръгнали, и дали ще се върнем с пациента до самия филиал или до дадената болница, защото имахме много случаи, колите ни аварираха по време на път и беше направо излагация и за нас, и за самия център като институция. Спешният център обслужва пациенти в община Сандански и в съседната община Струмяни. Общо 1354 квадратни метра площ. Някои от населените места са разположени високо в планината и често екипите изпитват затруднение да стигнат до адрес. А понякога така и не успяват да се отзоват на време. В самото село е немислимо да отидеш с линейката точно пред самата къща. Налагало се е да носим пациентите често на ръка, защото има и много самотни възрастни хора, които няма на кой да разчитат. И когато са зле, всичко зависи от нас. Имахме един случай за Голичево. Тръгна автомобила, стигна до село Петрово и не можа да продължи нагоре, защото снега си беше непочистен. За голямо съжаление той човека почина, но това не беше по наша вина. То просто няма начин пеша да се стигне от село Петрово до село Голичево за отрицателно време, освен ако не си с необходимата линейка. Въпреки че новата линейка е на разположение от 2 февруари, тя все още не може да се използва от спешните екипи, тъй като няма сключена застраховка каско. За да се случи това, обаче от Министерството на здравеопазването трябва да я сключат и спешните екипи се надяват това да се случи в близките дни, тъй като в момента не разполагат реално с високопроходима линейка. А притеснението винаги остава, че при спешен случай в планински район няма да могат да стигнат до пострадалия. Благодаря ти, Аксения, за това пряко включване с хубава новина от Сандански. Сега продължаваме с проблем от Варна. Може би ви звучи като дежавю, но то е защото имаше сходен случай и в Пловдив, който следяхме. Изкуп на новостроящата се сграда в центъра на Варна застрашава близките къщи, една от които е и паметник на културата. С този сигнал към екипа ни се обърнаха хора, които живеят в съседство на този строеж. Ще се стигне ли до опасност инцидент заради небрежно строителство? Да видим в репортаж на Диан Михайлов и оператора Владимир Съмналиев. Клементина Минева живее в съседство с имота, в който започва нов строеж. Жената се притеснява, че може да бъдат подкопани основите на близките сгради, едната от които е паметник на културата. Аз тогава говорих с господина, който е на багериста, и му казах, че подкопава стената. Той каза, че нищо не разбирам, така се строяло. Преди дни опасенията на Клементина стават реалност. 6:30 се чу един грохот и като слязах долу, видях, че нашата стена е паднала заедно с оградата. Долу имаше много вода. Обадих се на 112.
От община Варна се отзовават на сигнала и установяват, че изградените вертикални стени на изкопа не са били обезопасени, вследствие на което едната от тях се е свлякла. Незабавно е издадено предписание проектант и конструктор да дадат указания на място как да се укрепи изкопът. За нарушението е съставен акт, а санкцията е между 1000 и 5000 лева. Сега много се съмнявам, че границите ще бъдат същите, които ние сме направили. Те ще ни вземат част от двора. От община Варна заявиха, че към момента на проверката им е изпълнено силово укрепване на основите на застрашената сграда, което гарантира устойчивостта й. Допълват, че след изграждане на стоманено-бетонните стени, целостта на съседните имоти ще бъде възстановена. Собственикът на строителната фирма Атанас Атанасов обясни пред екипа ни, че изпълнява стриктно строителните планове и няма да се стигне до неприятни инциденти. Дано, това да е така наистина. Започва ремонт на здравните служби в няколко бургаски села, които са с население над 500 души. Още една добра новина в предаването. Причината е ясна, условията в някои от тези здравни центрове са лоши, няма възможност за достъп на трудно подвижни пациенти или пък е много старо оборудването на кабинетите. Кога започват ремонтите, ще разберем сега от Елиана Цанова на живо. Се включва тя. Здравей, Елиана. Здравейте отново, аз се намирам в село Маринка. Зад мен е здравната служба в това населеното място, но малко по-късно ще ви разкажем подробно за нея. Тук до мен е господин Михаил Ненов, който е заместник кмет по образование, здравеопазване, социални дейности и младежки политики в община Бургас. Добър вечер. Добър вечер на всички. Господин Ненов, кои здравни служби в селата около Бургас изискват така ремонтни дейности? Общинската програма, която беше приета миналата седмица заедно с бюджета на община Бургас, предвижда цялостен ремонт на всички здравни служби в съставните селища на общината, които покрай пандемията от COVID до голяма степен бяха с затихнали функции, съответно занемарени, някои останаха и без медицински специалисти. Така че в момента сме поели ангажимент за едно цялостно обновяване, така че гражданите да имат достъп до здравни грижи. А какво е тяхното състояние? Има ли здравни служби без отопление, такива, които са с затруднен достъп за трудноподвижни хора, хора с увреждания, или пък такива, които са негодни за използване, преди това, че са много стари сгради? Сградата, пред която се намираме, е именно наследник на предишната здравна служба, която беше малко по-нагоре по улицата. И именно тъй като беше тежко компрометирана, се намери това временно решение, което вече сме на етапа, в който да се изгради една цялостна, модерна база, тъй като село Маринка привлича все повече млади семейства и за тях е важен достъп не само до фелчер, но и до заболекар, педиатър и въобще специалисти, за които да не се налага да ходят до града. А тук в село Маринка, както и коментирахме за вас, господин Ненов, се преглеждат хората в ето този фургон. Нека да видим какви трудности срещат и пациенти, и лекари. В село Маринка медицинските прегледи се извършват в фургон с големина 50 квадратни метра. Към момента той изпълнява функциите на здравна служба. Фургонът разполага с туалетна и малка чакалня, която се оказва тясна за все по-нарастващия брой жители в селото. Често се образуват опашки, а пациентите се налага да чакат отвън. Костадинка споделя, че преди дни се редила на опашка в студа. Вътре като влезат те човека, няма мисъл да си обърнеш. Иди сами навън, кон един съм чакала 2 часа да влеза при лекара. До сега в Бургас бях. Ама тук он е като видях, маничко, като дупка, викам. Он е не мога да се намеря в селото здравната служба. Това е единствената болница тук наблизо, смисъл. И трябва да се поднови, защото не става така. В фургона идват на преглед жителите от няколко населени места, а двама лекари работят на смени в общ кабинет. Района е голям, между другото. Има съставни села около 5-6 и доста народ така се събира. Твърдица, Извор, Димчево, Крушевец. Но особено последно време с тези вирусните заболявания има доста хора, дори извън работно време оставим да работим. Възрастните хора зъзнати, просто като ги погледнеш, с каква тъга чакат там. Нямаме и аптека.
нека да се помисли и за това нещо. Просто много се радвам, ако някой подаде ръка за здравната. От община Бургас предвиждат изграждане на изцяло нова сграда на мястото на сегашния фургон, защото теренът е с площ от 1050 квадратни метра. Предвидено е да има чакалня, манипулационна, лекарски кабинет, стоматологичен кабинет и помещение за аптека. Селото ни е голямо и все повече се разширява. В момента имаме регистрирани около 1200 човека, а реално живеят повече от 2000. Районът около новата здравна служба също ще бъде облагороден, за да бъде мястото по-приятно за местните жители. Сега отново продължаваме разговора с господин Ненов. Господин Ненов, кажете ни кога да очакваме, че ремонта ще започне на този фургон? Всъщност за изграждането на нова сграда, която да бъде заменена с този фургон. Точно така. Както казах, миналата седмица беше одобрен бюджета на общинската програма, което вече дава зелена светлина на общинската администрация да започне проектирането на всички. Първо трябва да се направи един сериозен анализ на нуждите на съответните медицински служби, дали става въпрос за цялостно изграждане, какъвто е случая в Маринка, дали става въпрос за основен ремонт. Съответно ще се изготвят необходимите проекти и ще се приоритизират, след което ще започне и самото изграждане. Горе-долу като срок можете ли да кажете? Трудно бих могъл да се ангажирам, защото става въпрос първо за процедури по проектиране, обществени поръчки и така нататък. А навсякъде ли предвиждате изграждане на нови сгради или ще се извършват предимно основни ремонти? Вече казах, че е необходимо първо да се направи анализ там, където има съществуващи сгради, ще се извърши основен ремонт, съобразно нуждите на всяко от населените места. А предвид недостига на лекари и така в някои от по-малките населени места, знаем всички сме запознати с този проблем, вие по какъв начин така ще осигурите медицински персонал в тези здравни служби? Самото подобряване на материалната база е едно от условията за по-успешно привличане на медицински специалисти към здравните служби. Знаете, че в университета професор доктор Асен Златаров една от най-популярните специалности е именно медицината. Работим активно с Сдружението на младите лекари, които често пъти и на доброволни начала минават по съставните селища, извършват специализирани прегледи и съответно днес имахме дори среща на здравна комисия към община Бургас, в която обсъждахме с представителите на общинските ДКЦ-та, именно възможността те да се включат в тази общинска програма, така че достъп до здравни грижи да бъде по-широко обхватен. А има ли желащи млади хора, които да работят в тези села? Защото сякаш по-голямата част от тях предпочитат по-големите лечебни заведения. Ами, ако се огледате наоколо, виждате колко много малки деца има и всъщност съставните селища в общината стават все по-привлекателни за младите семейства, в това число и медицински специалисти. Много ви благодаря за този разговор. Разбрахме, че ще се ремонтират всички стари здравни служби в по-малките населени места в община Бургас. Да се надяваме, че ремонтните дейности ще започнат съвсем скоро и ще завършат в срок успешно. Ние със сигурност ще следим, ще показваме и надявам се съвсем скоро готовия резултат, а не самия ремонт и строежа. И сега към Варна. Кампанията Баба Марта ще помага, организирана от дамския мотоклуб Moto Angels в града. Желанието на дамите мотористки е да помогнат на отбора по лека атлетика за девойки на Първа езикова гимназия в града да отидат до Бахрейн за световните ученически състезания през октомври. Много благородна кауза е това. Отборът спечели право на участие, но са необходими средства, разбира се, за да се плати таксата в състезанието, а сигурно и за път. Повече за кампанията ще ни разкаже сега Нивелина Нягова. Наживо, усилено се сучат и даже плетат мартеници, виждаме. Нивелина! Така е. Здравей, Мариана. Аз с огромно удоволствие се включвам да помагам на момичетата, защото много обичам да създавам нещо с ръцете си, а когато за това стои една благородна кауза, със сигурност вече съм с две ръце. Сега права си, че тези прекрасни дами, те са една малка част от техния клуб, които от 12 години, нали 12 години вече съществува вашия клуб,
мотоклуб. Те се занимават с благотворителност. Всяка година подкрепят някаква кауза. Тази година наред са тези гимнастички от Първа езикова гимназия. Да ни кажете, защо подкрепихте тази кампания? Защо решихте да помогнете на тези? Лекоатлетки, точно така. Точно така, лекоатлетки. Отбора по лека атлетика е една от... Всъщност ние си избираме каузите по непопулярност. Обикновено си намираме нещо, което хората не познават, не знаят за него. И затова тази година решихме да подкрепим отбора на Първа езикова гимназия, защото първо, че между нас има възпитанички на гимназията, наши деца учат там. Отделно леката атлетика също е част от нашия екип по-рано в образованието и затова решихме, че е готино да се присъединим към тяхната мисия, да ги изпратим на състезание в Бахрейн, където момичетата си спечелиха участие с титлите, които си завоеваха тази година. Така, виждам, че сериозно кипи дейността. Правите мартенички, не сте сериозно сте се заели с това. Колко мартенички сте си набелязали да направите? Въпреки моята намеса. Колкото желаещи има, ние ще правим и няма да спираме. Ако можем хиляди да направим, с удоволствие бихме ги направили. Обикновено се спираме на около 2000 бройки, които най-често остават с... Сами си ги правите вкъщи, си правят 2000 бройки мартенички. Поне. С толкова стартираме всеки сезон. Така, сега, аз преди да продължим да си говорим с момичетата и да ви разкажа как точно ще се продават тези мартенички, искам да чуем сега и учителката на отбора по лека атлетика на Първа езикова гимназия, Катя Липиева, която разказва за своите момичета и показва техните постижения. Вижте. Те участват в много проекти, отличнички. Тяхното време не знае как го разпределят, за да могат всеки ден да ходят на тренировка, да учат, при това немски език. Много са натоварени, но аз се гордея с тях, защото са много спокойни, много амбициозни и след еуфорията, която беше от класирането, като се събрахме, само ги попитах, отиваме ли момичета? И те казаха, да, отиваме. Трябва да заминем на световни ученически игри, което е една мини-олимпиада за учащи през октомври 24-та година. Това е в град Манама, Бахрейн. Далечна дестинация, за която ни трябват и финансови средства. Грубо сумата е 28 000 лева. А твърдата сума, която знаем, това е нощувката с таксата за участие, която трябва да платим, част от сумата трябва да платим до 23 юни и да регистрираме участие. След това до 23 август трябва всички парички да внесем по банков път и живот и здраве да заминем. Първото място е за Първа езикова гимназия. Продължаваме да правим мартенички, защото 2000 бройки трудно се стигат. Защо обаче трябва да подкрепяме нашите деца, които имат такива прекрасни постижения? И защо изобщо трябва да стигаме до там, ние да събираме пари за това? Смятам, не, че е лошо, но все пак. В никакъв случай не е лошо и на всички ни е известно, че злочестината много по-често привлича както вниманието на обществеността, така и съпричастността на хората. Прави впечатление напоследък, че младите таланти на България започват да добиват популярност и по обществена подкрепа едва когато се връщат в страната ни, завоювали признание на международни форуми и отличени с престижни награди. Хората би трябвало по-често да си дават сметка, че зад тези постижения стоят огромни усилия, както по осигуряване на финансирането, така и по подготовката на нашите млади таланти, независимо дали в областта на науката или спортовете. Нашата кауза, така да се каже, сама ни намери, защото ние двете с Цвета сме бивши възпитаници на Първа езикова гимназия. Членове сме на една много сплотена общност и следим как се справят и сегашните възпитаници на гимназията. Така че ние много скоро узнахме за постиженията на момичетата от отбора по лека атлетика девойки на републиканската спортна сцена и решихме с нашите усилия да им дадем надежда,
кураж и усещане, че цялата общественост гледа с надежда към тяхното представяне в Бахрейн. Това е страхотно, защото вие, момичете, всяка година имате благотворителни кампании. Изобщо мото клубовете се занимават с благотворителност. Вие много често сте подкрепили деца в различни ситуации. Сега, как ще се продават тези мартинички? Ето тук виждам тази кутия. Така ли изглеждат кутиите, в които ще могат да се... Точно така изглеждат кутиите. Къде ще бъдат тези кутии? До момента имаме 13 точки в целия град, плюс един в периферията на Варна. В няколко студия за красота, в фитнес центрове. Всички обекти обявяваме своевременно на сайта на нашия сайт, във Facebook страницата ни. Като безкрайно искам да благодаря в момента на току-що преминалия зимен традиционен 12-ти мотосъбор, на който пристигнаха от цялата страна колеги и приятели. Всички с страхотна всеотдайност се включиха в тази мисия и дори само за два дни наистина беше впечатляващо съдържанието на техните кутии. Благодарим ви още веднъж. Така, в какви обекти казахте, че ще бъдат кутиите? Гледаме да избягваме търговски обекти, за да затормозяваме хората, като магазини повече, въпреки че имаме и такива, които не предлагат свои мартеници за продажба, но обикновено това са студия за красота, където всъщност текучеството е по-малко, хората отиват поведнъж само и по-голяма вероятността да си купят мартеничка. Фитнес центрове имаме, казах вече, в едно заведение до момента, някои магазини в една бензиностанция, общо взето на където всеки, който пожелава. Важното е да види вашия знак и тази кутия, в която може да си да сложи своето дарение, да си купи мартинички. Освен това, ако някой прояви желание и реши да подкрепи тези прекрасни момичета от Първа езикова гимназия, може да се свържи с учителското настоятелство на гимназията и съответно да направи своето дарение. Аз сега искам да си купя мартинички, искам да бъда първата, която ще си сложи парите в тази кутия, защото обикновено повличам крак, ето моето дарение и ще си избера после мартинички. И разбира се, една мартиница трябва да има и за нашата прекрасна Мариана. Така, кажете ми, момичета, защо се занимавате с благотворителност? Сега, вие сте дами. Естествено, вие за малко бяхте прекъснали за малко, защото трябваше няколко бебета да пораснат, нали така? Точно така. Но защо се занимавате с благотворителност? Защо е важно? И мотоклубовете, това е ваша традиция? По един или друг начин ние си уплътняваме времето зимата, когато не е много подходящо за каране и дълги дестинации. В крайна сметка, когато си намерим едно подобно занятие, ние можем да си говорим, да си планираме пътуванията и същевременно да свършим нещо хубаво. Че не вярваме, че много хора правят благотворителност или дори финансират, както е редно да правят държавните институции. Напротив, но са страшно много темите и проблемите и просто е трудно да се покрие навсякъде. А ние си избрахме точно такива теми, които хората не познават и затова е важно. Ако Цвети ми позволи да вмъкна благотворителността и правенето на добро е вътрешна необходимост на цялата тази сплотена общност от жени. Това е нещо, което възпитава и децата ни в традициите на доброто. И ще ви дам съвсем конкретен пример. В петък с Вики правихме мартеници. Тя беше домакиня в дома и. И за мен беше изненадващо как един 7 годишен, много енергичен младеж в продължение на 2 часа правеше възелчета за мартеничките, разпитваше ни за какво ги правим. Мисля, че това е безценен пример за подрастващите. Също ние сме в процес на разработване на нашия устав, за да можем официално да се учредим като клуб и една от целите, които ще преследваме по взаимно съгласие, е да възпитаваме подрастващите в традициите на благотворителността. Да, това е дамски мотоклуб. Разбира се, благотворителността и съпричастността са така традиционни за жените, но всъщност цялото мото общество е обединено. Абсолютно и стават все повече. Почти няма вече мотоклубове, които нямат собствени инициативи, с които си партнираме прекрасно. Те ни канят по свои събития, подкрепят нашите безрезервно. Мисля, че имаме една чудесна мото общност, особено във Варна. Добре, Мариана, ние ще продължим да правим мартенички, защото, както разбра, бройката трябва да е повече, колкото може. Повече, за да се съберат повече пари за момичета.
момичетата. Искрено се надявам, че с помощта на момичетата от Moto Angels и с помощта на дарители от цяла България, тези прекрасни девойки ще могат да отидат и да представляват Варна в тези световни ученически игри в Бахрейн. Ще ти избера, Мартиничка. Надявам се, ще ми се довериш на моя избор. Всичките са прекрасни. Разбира се, ще ти се доверя на вкуса, вярвам на твоя вкус, но искам и ние да си ги купим тези мартенички, а да не са ни подарък, защото каузата си заслужава. Нашата редакторка Лора Скорчева също иска да си купи. Даже аз искам да си купя три и тя три. Казах сега от нейно име, ма тя 10. Добре. Добре, можем да надаваме 10, поиска Лора. Значи, добре, ще уточним бройката. Добре да знаеш. Добре, защото и до тук искаме. Станаха, мисля, че 15. И аз искам още 10, 25 мартенички ще купим. Дайде, направи ги 30. Направи ги 30. За привичен търк студиото на България. Добре, правим ги 30. Да, но няма лошо, щом това е с благородна цел. За такава кауза. Нека наистина нашите момичета се почувстват така важни, защото това е голям форум, доколкото разбираме, и е важно с движението и спорта да бъдат стимулирани у нашите деца. Нивелина, много ти благодаря за доброто настроение, за хубавата кауза и да се надяваме, че ще посрещнем момичетата като шампиони, след като вече са били там, а и да не са шампиони, важното е, че са участвали. И като казах шампиони, тече в момента Европейското първенство по тежка атлетика в София. Утре приключва, от 12 февруари започна. Новината отнесе, че Европейската федерация по вдигане на тежести отказа да върне в своите спортни мероприятия руските спортисти. Знаете защо? Заради агресивната политика на Русия, международна политика, и заради войната в Украйна. Иначе нашите момичета и момчета, 18, мисля, че общо български щангистки и щангисти участват в този престижен форум, се представиха блестящо до този момент. А пък Русе вече посреща и своите герои от това европейско първенство по вдигане на тежести. Ангел Русев стана за четвърти пореден път шампион на Европа в категория до 55 кг. Другият представител на русенската школа, 17-годишният Джан Зарков, в същата категория спечели бронз при дебюта си при мъжете. Също бронзов медал спечели и в категория до 45 кг при жените Надежда Мей Нгуен. Повече сега от Андрей Хичуков. Здравейте от залата на тежкоатлетическия спортен клуб Русе. Мястото, където се куват медалите, мястото, където е подготовката за големите първенства, където след това се чува и българския химн. Българския химн, който бе чут в чест на Ангел Русев, четвърти европейски медал пореден. Кой тежи повече? Ами всичките тежат еднакво, защото за всичките се готвим еднакво. Доста дълги години тренираме за европейски и световни медали и е много трудно всеки един медал, но си заслужава накрая, чуваме българския химн и сме шампиони. Този път този медал беше извоюван и в България. Това донесе ли допълнителна тежест или пък напрежение преди това задължително да го спечелиш този медал? По-скоро допълнителна мотивация, тъй като, както казах и предния път, не се чувствам чущ, съм се в моята държава и така стана по-лесно, даже и по-добре за нас. Този път отново не мина без напрежение. Отново преди това беше спор за треньор, сега пак в федерацията проблеми. Как се отрази това на подготовка? Ами това не се отрази доста добре, но ние така преодоляваме благодарение на треньорите, те ни дават съвети и благодарение на тях преодоляваме подготовката и ни върви добре, но мисля, че час по-скоро трябва да се оправят нещата, тъй като не може да се продължава така вече 3-4 години. Доста е трудно така за целия национален отбор. Професор доктор Кирил Панайотов е тук. Освен ръководител на русенския клуб, вие сте и част от ръководството на федерацията. Защо така, като че ли штангите са урисани, постоянно да има проблеми, особено последните години, и въпреки това има едно така наистина възраждане в този спорт? Честно казано, аз не мога да си отговоря на този въпрос, но действително от 5-6 години постоянно има проблеми, които са свързани с финансиране, с движение на парите в федерацията. Чест прави на треньори и състезатели, макар и някога разделени, че те се подготвят и, както виждате, има ярки успехи, които са на лице.
И тук е и Джан Зарков, който с първо участие при мъжете, само на 17 години, спечели бронз на европейско първенство. Какво беше за тебе този медал? Моите усилия, които съм вложил в този медал, се възнаградиха и много се радвам за медала. Аз не очаквах да хвана медал, но така станаха нещата, че хванах. Готвеше се заедно с Ангел Русев. Той помага ли ти до някъде? Помага ми там с някои упражнения, ми показва техниката. Радослав Атанасов, личният треньор на Ангел Русев, един от хората, главни виновници също да се изкуват тези таланти, тези спортисти, които носят слава и на България. Как видяхте вие това европейско първенство? Това европейско първенство лично за мен, за представянето на Ангел, на 99% бяхме убедени, че той ще стане европейски шампион. Никой не се е съмнявал в това. Тук трябва да поздравим и младия лъв Джан Зарко, защото той направи също едно невероятно състезание. Малко хора го очакваха, в интерес на истината. Той е следващия Ангел Русев. Предстои сега Ангел Русев да се върне в олимпийската категория. Трудно ли ще бъде? Трябва при по-тежките, там и килограмите са по-различни, които трябва да вдигнеш. От една страна ще е трудно, но ще положим всичко от себе си, от мен и от личния ми треньор да успеем. Ще тренираме повече, отколкото трябва. Наистина ще дам всичко от себе си, за да успея този път да се класирам поне за Олимпийските игри за този момент. Там се изискват доста големи тежести да вдигам. Моята цел е медал, защото без медал за мен е загуба. И наистина доста ще трябва да тренираме, ако евентуално влезем в десятката на ранглиста за Олимпиада. Това е от тук, колеги, от ковашницата на медалисти, които носят слава и на България. Да, когато кажем слава на България, трябва да споменем още няколко имена във връзка с тежката атлетика, разбира се. И това е на други европейски шампион в категория до 61 кг Габриел Маринов. Всички останали наши тежкоатлети, които също се представят прекрасно до момента, да са живи и здрави, гордеем се с вас. А след малко в България в 60 минути се включват на живо Мария Павлова и Зорница Илиева и накратко сега ще ни кажат по какви теми. Първо към теб, Мария. И аз ти махам, да знаеш. Здравей, Мариана. Традиционният поздрав. Да, традиционният, запазената ти марка. А включвам се от Пловдив. Така е, човек трябва да се откроява по някакъв начин. Но срещата, която ще направим малко след това, е с едно много талантливо момче, което е направил комикс за Васил Левски. Но нека така да не звучи много плакат, но много интересно ще бъде по-нататък, така че очаквай с нетърпение нашето включване. Хич не е плакатно даже. Заинтригувах се много наистина от тази история. Със сигурност я чакаме. И Зори към теб. Здравей! Здравейте от Велико Търново. На днешния ден ние също ще продължим темата за Левски. Специално за зрителите на България в 60 минути врати отваря единствения в България музей затвор, където 4 дни е пребивавал и дякона Левски на път за София и за Бесилото. Благодаря ви. Преди това обаче разказваме още истории и тази, която следва, е свързана с нормите за притежание на оръжие в България. Специалисти искат нови законови промени за издаването на разрешително за оръжие. Последните промени от края на миналата година запазиха досегашната процедура, при която решаващата дума има МВР, а не психиатрите. Така всеки, който не се води на отчет в съответния психодиспансер и не е осъждан, може да притежава законно оръжие. Репортаж на Миглена Медарова и операторът Любен Панков. С последните промени в закона за огнестрелните оръжия отпадна изискването да докажеш, че имаш нужда от оръжие, защото се чувстваш застрашен и то ще ти служи за самозащита. Да речем, имам страх за живота и здравето си, те какво ще искат от мен да им докажа? Че някой ме преследва или някой ме заплашва и така нататък. И всъщност тази порочна практика беше източник на много сериозна корупция, която за съжаление години наред се ширеше в службите контрол на общоопасните средства. Сега от Българската оръжейна асоциация инициират нови промени, които да задължават кандидатите да се явяват на психологическо изследване.
Психологическото изследване е набор от методики, които изследват личностните характеристики на човек, неговият характер, отношението му към или отключването на някакво агресивно поведение, както и устойчивост на личностните характеристики. Установяване на някакъв вид териториално разделение на съответните лаборатории, които биха изследвали кандидатите за оръжия, тарифи и прочие неща, които естествено изискват време. Оттам насетне вече да започнат дебатите в рамките на една, защо не, междуведомствена комисия, която да включва представители на парламента, на МВР, на Министерство на отбраната, на Ловно-рибарския съюз и така нататък, всички, които практически имат отношение към оръжията. Ловните дружества в страната все още не са излезли с обща позиция по въпроса, тъй като предстои той да бъде обсъден на събранието им следващия месец. Някои от ловците обаче имат алтернативно предложение. Трябва да стане в, както беше на времето си, преди 15-20 години, минава през специализираната психодиспансер, има си картотека, проверяват кандидата, ловеца, който е, или дали не е регистриран, дали подлаган на лечение и така нататък. А и независимо от това, дори и през тези кабинети, които малко по-задълбочен преглед, да проведе един разговор с него, да все пак от един по-сериозен преглед може да разбере психическото състояние. До момента няма реални критерии и норми, по които това да се извършва, и наистина едно психологическо изследване и преценка на психолог заедно с психиатър би била по-добрата превенция. Престъпленията, свързани с употреба на оръжие, имат връзка с политическата, икономическата и дори социалната обстановка. За да бъдат избегнати случаи на масова стрелба и други по-сериозни произшествия, специалистите са категорични, че сега е моментът, в който държавата трябва да осигури защита на населението, когато става дума за упражняване на право за притежание на огнестрелно оръжие. България, слава Богу, хората имат здрав разум и вие виждате, че подобни масови стрелби няма. Да не кажа 100%, но 98% от престъпленията, които се извършват с законно оръжие в България, са на битова основа, от които 100% биват разкрити. Не може така с лека ръка да се предоставя оръжие, дали ловно, дали бойно, на лица, които са психически непригодни. Специалистите нямат против отпадането на изискването за подновяване на разрешително за оръжие, тъй като и към момента то е само формалност, но настояват психологическото изследване през определен период да бъде задължително. Следващите минути в предаването посвещаваме на най-тачения, най-ценения национален герой на България. Няма два отговора на въпроса, кой е той. Васил Левски. От вчера текат възпоменателни церемонии в негова памет, защото днес, 19 февруари, се навършват 151 години от неговата кончина. И сега да видим как вдъхновява тази фигура, този герой, младите хора. Защото един млад пловдивчанин, Ноел Николов, е създал комикс «Приключенията на Васил Левски». Според автора на комикса, това е един алтернативен метод, чрез който родителите могат да запознаят децата си с Васил Левски. И дори те самите да научат неща за неговия живот. Ноел е завършил в чужбина колеж за анимация и дизайн, но скоро планира да се върне в България. С него сега ни среща екипът ни в Пловдив. Мария Павлова. Заповядай. Здравей, Мариана, отново. Да, с нетърпение очаквам да ви представя това невероятно момче, което се е справил наистина впечатляващо. Поне аз съм страшно много впечатлен от това, което той направи. Създаване на комикс. Млад човек, създаваш комикс с оглед на твоята подготовка, която се получила в Англия. Посветен на Васил Левски. Кое те мотивира? Мотивираме главно проблема днешно време, а именно, че другите държави имат свои герои, като Батман, Супермен, които са измислени и за тях правят филми, комикси, а пък в България нямаме. Точно и поради тази причина направих комикса «Приключенията на Васил Левски». Причината е, за да могат родителите да запознаят децата си по един много по-интересен и вълнуващ начин с Васил Левски, неговата история. Добре, откъде черпеше информация за тези детайли? Ти ме сподели преди малко, че с
дядо ти и баща ти, които страшно много са се интересували от българската история? С дядо ми и с войчо ми, те имат много, как да кажа, големи привърженици са на българската история, като от тях главно черпа информация, както и от интернет, от най-различни източници, така да кажа. Искам да им благодаря и това е, да. А трудно не сте прави един комикс? Колко време те отне, за да пресъздадеш от твоята мисъл вече до крайния продукт? Значи идеята се зароди преди горе-долу година, когато бях в Англия и когато се върнах в България. Януари 24 януари месец започнах вече да правя комикса, като съм направил абсолютно всичко. Работа на графичен таблет, рисувал съм всички страници. Отнеми горе-долу месец и половина, като говоря за полагане на труд всеки ден. Говорим за лягане примерно до 5-6 часа вечерта, т.е. сутринта. Да. Да ни покажеш примерно детайли от това, как се прави, как, от идеята, един от файловете да видим. Сега ще ви покажа. Секунда само. Значи това, тук може да видим, това е страница, когато Левски напуска войчо си, като тръгва за Белград да се включи в легията на Раковски. По пътя за Белград той преминава през Ниш, където, както виждаме, става свидетел на близо 20 000 християнски черепа пред очите му. И оттам това променя Левски и той вече знае, че трябва да се направи нещо и не може да продължава така нещата. Тук може да видите, това са различни леери. Леер означава слой на английски. Може тук да видим друга страница, как минава по картата, минава през Ниш и стига до Белград, където го очаква Раковски. Левски е голям привърженик на Раковски, Георги Сава Раковски, така наречения. Може много хора не знаят, Георги Раковски по това време е бил много успешен бизнесмен. След това... Историци помагали ли са ти в този случай? Съблюдавал ли си действителността на всичко това, което правиш? Има някои историци. Мога да кажа също, че една от причините, поради които съм се вдъхновил да направя този комикс, е Станислав Цанов и неговия канал Напред и нагоре. Там той беше направил видеоматериал. Да. Точно така. Да, извинявам се. Да. Това е, да. Да. Наистина, това е вдъхновяващо един млад човек да реши да направи точно това. Но тук е мога да кажа така, може би ще отворя едни скоби за това какво е лицето на един млад човек. Освен това, което прави, той отива в чужбина, образова се, връща се в България, прави нещо за родината си, като прославен национален герой, но той, заедно с неговия брат, е двукратен европейски шампион по карате Шин Кьокушин. Може би точно това е нещото, което те мобилизира да можеш да разпределяш правилно времето си и спорта. Точно така. Карата ме научила на дисциплина, което е по-важно от мотивацията. Ти можеш да се мотивира днес, обаче утре като не си мотивиран, няма как. Трябва да продължиш да правиш нещата, които трябва. И това общо взето. Карата ми е дал всичко. Аз тренирам от 7 годишен до 19 годишен, като пак продължавам от време на време да посещавам залата. Поздрави на моите треньори, Шихан Георги Попов, сенсей Елена Башкахайова, Валерий Димитров, Димитър Атрампов. Те са ми дали много и са ме научили на много важни неща. Ще ти върна обратно на комикса. Вече търсят ли ти училища? Хора търсят ли се? Интересуват ли се от това, което ти правиш? Ами има интерес със сигурност. Даже следващите няколко седмици планирам да посетя местните училища в Пловдив и около града, където да мога да представя комикса и да мога да образувам децата, така да кажа. Това казваш, че е интересно и родителите, и децата заедно да учат и да си припомнят някои неща, родителите най-вече. Точно така, тъй като в днешното време доста от родителите също не познават историята и това е един начин, по който хем те могат да научат за нея, хем могат да разкажат и на децата. По този начин могат да сплотят връзката си и да я направят по-топла. Тоест не трябва да се забравят корените. И към така финално изречение, какви са новите ти проекти? Някой друг български герой ще можем ли да го видим оживял в твоите комикси?
Разбира се, надявам се да сме живи и здрави. Оттам нататък планирам да направя поредица с нашите герои Христо Ботев, Георги Раковски и много други. Чудесно. Ами, Мариана, ето това е един пример. Едни млади хора, като него, които правят всичко възможно да не забравят, че са българи. И така ми дава надежда, че наистина идва едно по-хубаво поколение, което може би ще осмисли много неща, които нашето поколение пропусна. Това е от Пловдив. Дай Боже, от твоята остава в Божиите уши. Мария, това, което каза, пригърни този юнак от екипа на България в 60 минути, защото наистина това, което прави, е много благородно. А да не забравяме все пак и, че и Левски е бил истински юнак с така завидни физически постижения. Е имал, да не забравяме легендата за това, откъде идва и така неговия прякор Левски от Лъвския скок. Сега отиваме наживо във Велико Търново, в единствения в България музей затвор, където дякона е лежал. Зорница Илиева предава на живо. Зори, здравей отново. Здравейте, вече сме в този исторически затвор. Той е бил действащ. Веднага ще задам въпроса към директора на Регионалния исторически музей, доктор Иван Църов. Кажете, кога този музей затвор е бил действащ и колко време? Действащ е бил 1852 и 1952. Т.е. за това едновековно съществуване тук са пребивавали различни категории затворници. Не затвор за излежаване на наказания, а етапен. Тук са ги събирали затворниците от Централна Северна България и са ги разпределяли по другите съществуващи затвори. Повод е музей да поканим под сънародници от цялата страна. Васил Левски, апостол на свободата, е бил няколко дена само в този затвор. Само секунда. Извинявайте, че ви прекъсвам. Искам да кажа преди това, че днес бяхме в село Къкрина, в музея Къкринско ханче, където апостол е заловен. Вижте репортажа от там и ще продължим след това с историята от тук. Дворът на легендарното Къкринско ханче днес е изпълни с хора от цялата страна и стотици деца. Те дойдоха, за да поднесат венци и цветя и да гледат възстановката, която пресъздава залавянето на апостола. Имаше един пътник. Ей му, вътре е леглото. Ама излезе, не знам на къде отиде. Ачко, ханчи! Тур, тур, тур! Кой сте? В образа на дякона влез актьор от Ловешкия театър Георги Трайков, който от Струмица, Северна Македония. Живеем в такова време на разединение. Мисля, че трябва да се обединим просто. Трябва да се обединим и да вървим наедно, както би казал Левски. Добротата е изчезнала, всеки си гледа собствения си интерес. За мен това е малко трагично. Защото ако всички гледаме за общото благо, мисля, че ще живеем по-добре. Уредниците в музей Къкринско ханче посрещат българи от цялата страна и от чужбина целогодишно. Аз съм свидетел как млади хора, живеещи в чужбина, си водят лято тук децата, за да разгледат ханчето. Виждам, че дори малки дечица, които идват тук, са запознати, проявяват жив интерес. Вярно, задават по детски въпросите. Задава си ми, например, такъв въпрос. Плаха ли е майката на Левски, когато е разбрала, че е обесен? Много трогателно беше. Неговите думи дигнали на крак, бих описал Левски като герой, революционер и много добър човек. Левски ни е освободил от турското робство. Левски е герой. Той казва, ако спечели, спечели цял народ, ако загуба, губи само себе си. Това е незабравим спомен, вдъхновява децата, дава им повече и повече от историята и наистина Левски е гордост за тях. Доктор
доктор Църов, да продължим. Наложи се по технически причини да излезем пред музея, но нашите зрители ще видят, ние сме пуснали кадри отвътре, и включително от оригиналната килия, където 4 дни е пребивавал Левски. Кажете ни, след залавянето му в Къкрина, той е доведен тук и от тук тръгва към трагичния си път към София, нали така? Точно така. Освен че е доведен тук, всъщност тези дни са били използвани от нарочно съставения съд, който е извършил идентификацията един вид. Защото знаели са властите, че са заловили някой важен престъпник според тогавашните им разбирания, но не са знаели кой. Всъщност портрета му вече е бил доста разпространен. Турската полиция е направила много копия, които е била раздала, и идентификацията му се е извършила точно тук, не в затвора, а сградата, до която сме също тогавашния конак. Правени ли са тогава опити от хора да го спасят, да направят нещо, за да се предотврати отиването към София? Както описва в мемуарите си Христо Иванов Големия, или Клиновезец, още както е известен, който е близък съратник, приятел и шеф на тайната полиция на революционната организация, той още вечерта, като когато Левски пристига тук в затвора, конвоиран от доста голяма стража, опитва се да организира местни младежи, които да нападнат затвора и в суматохата да могат да го освободят. За съжаление, когато трябва да се явят на сборното място, се явил само той, всички други явно от страх от репресии не са отишли. И когато след няколко дена на път за София е имало отново идеята да се случи едно такова нападение, за да бъде освободен, отново не се е осъществило. Но не е истина това, че нарочно турските власти са сложили само две заптията, които да го охранят по пътя към София, за да се види, че българите нямат желание да го освободят. Това е една местна порочна легенда, която битува сред част от населението ни. Истината е, че някъде около 100 човека са го конвоирали до София, защото вече са знаели кой е той. И въпреки това, когато говорим за Къкрина и днес, да ви кажа, много атмосферата беше в Къкрина, много особена, възторжени бяха хората. Много деца, 5 автобуса с деца, над 200 деца доведоха да гледат, да видят. Говори се, разговори помежду си правих хората, но въпреки това предателството върви тази нишка. Това да гори нашата енергия, да сме герои, ама на думи, ето сега си говорим помежду си, говорим, ама във Фейсбук. А когато трябва реално ти самия да дадеш от себе си и смелостта си и времето, някак си се дърпаме назад. От тогава ли върви тази нишка? Можем ли с възхита към дякона, но малко с критика към себе си? Какво да погледнем на тази дата? Като историк ще кажа, че различни неща са известни, различни факти от това време. Много млади буйни глави са разсъждали, че единственият път за освобождение е революцията. Други по-зрели хора с по-имотни пък са смятали, че това трябва да стане по пътя на естествената еволюция. В крайна сметка България се освобождава по трети съвсем различен начин и започва своето съществуване като съвременна европейска държава. Така или иначе, Левски е един символ. Левски е едно знаме на национална гордост и той винаги трябва и ще бъде пример за всички нас. Да, но какъв пример конкретно да вземем, за да може нещо и реално да свършим, а не само да веем това име като знаме и до там да приключва. Може ли нещо реално да вземем и кое е най-актуалното? Ето човека, който влезе в ролята по време на възстановката, е от Северна Македония, каза, може би най-важно да си вземем от Левски, да се обединим, да сме заедно, разединени сме. Това ни каза от Къкрина днес този млад актьор. Всеки различно виждане има. Моето виждане е саможертвата. Когато в името на едно дело залагаш всичко и живота си. Разбира се, в наши дни това не е необходимо. Но в онова време, когато потисничеството е било толкова силно, че хората не са можели да живеят нормално, това саможертвата в името на народа, в името на общото благо е нещо важно. Сега също, макар и малко, човек може да прави нещо за другите, нещо за обществото, а оттам вече за своите близки и за себе си самия. И още веднъж да кажа,
кажем на нашите зрители друго любопитно нещо. Тук освен Левски и много други видни исторически вече имена, личности са били в този затвор. Над колко казахте? Над 400 революционери. Много повече. Много тежки условия са преживяли в този затвор. Точно така е. Ние знаем имената на 400, но около стотина от тях имаме и снимките. Но тук са били хиляди и хиляди, особено след априлското въстание. Затвора е имал 6 килии и във всяка една от тях са били натъпкани по повече от 200 човека. Те са нямали възможност, както описват в спомените си някои оцелели след освобождението, нямали са възможност дори да преклекнат, да поседнат. Стояли са прави, натъпкани като в консерва се едно. И това е било част от издевателствата върху хората. Тук са били видните хора, отдали живота си, Бачо Киро, Цанко Дюстабанов, И ред още други. Те са първите, които ми излизат в главата. Отиваме към финал, да кажем едно изречение за финал в днешния ден. Това искам да кажа, че този затвор, макар и е затвор, все пак е музей и единственият в България, който може да бъде видян от хората, които не знаят как изглежда действително един ориенталски затвор. И факта, че тук е бил Апостол на свободата, го прави още по-ценен за нашата история. Да. И да кажем, че и революцията, и свободата винаги искат цената на саможертвата и на големите усилия и на мъките на хората. Това да кажем и на финала. Тази история се опитахме да ви разкажем от музея затвор в Велико Търново. Благодарим, за което, Зори, благодарим на екипът ни в Търново, че ни заведохте до там. Чухме по време на предаването много хубави думи за нашия Апостол, за нашия национален герой. Едно от децата каза... Той ни е защитавал от турците. На мен пък ми се иска да навлегнем повече, когато учим децата си особено. Защо е важен за нас Левски? На заветите, които ни е оставил. На примера, който ни е дал. А той е не само свързан с саможертвата, защото Васил Иванов Кунчев е бил една чиста и благородна душа. Един визионер, който е проповядвал свобода, равенство и братство много преди това да станат официалните ценности на цивилизования свят. Всичките народи в нея България ще живеят под едни чисти и святи закони, както е дадено от Бога да живее човекът, ни е завещал той. На драго сърце да обичаме оногова, който ни покаже погрешката, инак ако не ни я покаже, той не ни е приятел. Трябва изпит за всеки, защото има примери. Днес е човек, а утре магаре. Дела трябват, а не думи. Кое не е така?